Здравейте, аз съм Симон и ще ви задам няколко въпроса. Кои са основните характеристики на оглива? На оглива ли? Основните характеристики, сега огливите първо са много разнообразни. Основните характеристики са, че имат меко тяло, затова са мекотели. И някои от тях имат черупка, някои от тях нямат черупка. Има много морски огливи и много сухоземни огливи, които черупката им не съхранява. Знаете, голите огливи в ръцете нямат черупки. Другите обаче, които познаваме, всичките имат черупки, спирално завити, където са поместени всички вътрешни органи. Навънка това, което виждаме, се нарича мускулест крак или тяло на оглива. На него най-отпред може да се каже, че е разположен главов сегмент, глава с 4 на брой крилца, най-общо, някои са по-малко. На горния чисти крилца или антени са разположени очите на оглива. Но основно всичките крилца изпълняват функцията на нос. Те основно душат и опитват с тях. Как решите да направите изложбата на огливите и колко града сте посетили? Сега изложбата на огливите е много стара идея, тъй като се занимава с терариума във Варна преди много години. Има постоянна експозиция с много екзотични животни. Огливите бяха само една част от тях, няколко вида имаше в експозицията на терариума. И след години обаче вече не занимавайки се с това, продължих да имам някакви огливи и преди няколко години започна да има така засилен интерес към тях. Първо ме поканиха от Природно-научния музей в Пловдив. След това, понеже имаше огромен интерес, други музеи видяха, така да се каже, благодарение на социалните мрежи. И до тук вече 10 града. Благодаря за това. Кой е най-големият вид оглив в света? Най-големият вид оглив в света? Сега, първо трябва да уточним, че тук става дума за сухоземни огливи. Сред морските има по-големи. От сухоземните огливи най-големият е така наречения оглив тигрова хатина. Имаме в експозицията от него. Като се конкурира с още един вид друг, който си няма българско наименование. Най-общо се нарича банано-яден гигантски африкански оглив. Понеже когато са описали вида, първо са го видяли, че яде банан. Всъщност ядат много неща. Но това са най-големите видове. Малко на 20 см черупка, около килограм тегло, това са максималните размери. Разтегнат може да стигне до 2 пети, т.е. 40 тяло. Значи черупка може да достигне 20 см. Да, по принцип се мерят черупките, понеже кръка е разтеглив, може да бъде 30, може да бъде 40 см черупката, няма как да се промени дължината. Затова оглива винаги се мери от върха на черупката до края на устието на най-широкия завой с шубля, не с линийка, с шубля, за да може точно да бъде измерен. Какви ястия може ли да предложим на хората от огливите? В смисъл как се сготвени огливи? С това в принцип аз не се занимавам. Изкономичната част не е идеята на тази изложба. Тази изложба е за да ги покажем живи, да покажем как се отглеждат домашни любимци, за готвенето и на други хора. Аз не съм специалист в тази посока. Колко вида оглива има в света? В света ли? Честно казано, точния брой не го знае. Първо, постоянно се откриват нови видове, но мисля, че сухоземни огливи има описани около 900 вида. Иначе с морските са хиляди. Морски доста повече. Следен въпрос. Какво ви насочи да се занимавате с огливи? С оглива ли? Сега, аз по принцип съм биолог и съм се занимавал с всякакви групи животни. Огливите просто са ми моментен интерес. Първо са доста необичайни и никой до сега у нас не е показвал специализиран точно гигантски оглив. И така, и са безкрайно интересни. Просто видово разнообразие, размножаване, биология, всякакви такива неща. Можете ли да ми разкажете нещо за това? Сега, най-общото се изложи около 20 вида. Всичките са от гигантските африкански огливи. Сега за всеки точно няма да разкажем, защото това би отнело страшно много време и информацията за всеки вид е много детайлна.
Най-общо може да видите разнообразие от цветове на черупки, на тела, от размери, пропорции на черупката, по-издължени, по-заобни. Значи тук на първата маса са изложени едни от най-големите от тия, за които казахме, ванилиядите африкански гигантски олови, като сред тях има една нигерийска раса, която изпъква с особено масивна черупка и тяло. Виждате, те са почти по 20 см черупки, тежат близо по 1 кг от тях. И така. Това обаче, това е тигровата хатина, за която стана дума. Значи, това са младежи, които са много потегли, това са вече развити екземпляри, които са много сериозни като размер. На този вид принадлежи рекорда, вписан в книгата на Гинес, с размер на черупката, дължина става дума, близо 27 см. За сравнение, този е 19 см и половина, значи още може да се представите с още 7 см. Тигрова хатина се нарича заради шарката на черупката. Само да приберем тук един беглец, за да пада случайно. И сред тях има различни цветови. Първо има географски раси, тези са кулина раса Афган. Тук има тези отлики от раса от Нигерия, като има с кафяло тяло, нормално да се каже. От другата сме показали с албиносни тела. Повечето видове имат албиносни тела в природата, т.е. срещат се с дивите форми. По някой албинос или с много светло тяло. Тук е детската градина, има и деца и малко, които се излюбват, подрастват и така нататък. Предлагаме за домашни любимци. Доста хора имат желание да се движат такива отговори. И тук продължава с още видове. Виждате разнообразието с тъмни тела и по-тъмни черупки, с албиносни тела и кафяви черупки, тези, които ни зеленеят черупки, тези, които пръчетата са розово-виолетови, телата са кафяви с средни. Защото разнообразието е съвсем тези, черупката ни напомня на мрежа. Това е латинското наименование ретикулата, което означава мрежа, е дошло от това мрежа с значение. И при тях има албиносна форма, които се вижда бели линии в черупка, които получават лужиците. Головка? Да, головка. За съжаление, повечето са стигни. Тук следват няколко вида, които не са африкански. Едни малко прилични тъчиния. Това са дървесни видове, които произхождат от Куба. И по-маличък вид дървесни, когато са судени, не могат по-лесно да се залепят за ствола на дървото. Имат много интересен шок. Да, телцата им са много красиви, тези са червени. Такива има и по горето, обаче не точно, че тези са суземни, но могат да живеят в морска среда. И тук има много интересни, които всичко не стават много добре. И те са южноамерикански, в Аржентина и Бразилия са разпространени. Виждате, имат множество полца. Освен тия 4 антенки, отдолу имат един ред още такива опитващи. те са някакви за защита ли? Те им помагат да роят в почвата, понеже се закопават дълбоко в почвата. И освен това им помагат по-добре да опитват, да надушват храна, обстановка. И така телата им са полупрозрачни, като желирани. Може да видите, като се хранят, как минават пъпченцата храна през хранопровода. Тези точно са рекордьорите по дълголетие, не по размер. Рекорда на това, който живял в Плент е 32 години. 32? Да. Тук имам много възрастен, който е вече на 11 години. Колко? 11 като този. Те след като завършат развитието си, Как ги различавате? Ето много лесно. Този е едногодишен и едва сега започна да оформя тази червена усмичка. И като завърши растежа на кафявата черупка, оформя червената усмичка и оттам нататък нараства само тя. Просто го познавам. Не се разглежда и така. Има още дървесен вид, който обаче съм го оставил затворен за момента, тъй като има безброй глутени мъйнички. Виждат се по капака и ще се наложи да ги добре преместим в отделна кухня, като видим, че отворя.
следващия африкански вид, който не е чак от най-гигантските, но пък са много интересна окраска на тялото, как са най-инични. И следват най-разпространения може би вид от гигантските окнови, който човек го разселил къде или не, по острови, по всякакви атлантически райони, където има благоприятни условия, той се е заселил и е станал масов. Това е мадагаскарска форма на малко по-особен цвят на черупка на карамели, докато нормално на континентална Африка се срещат с такива черупки, с тъмни тела и с бели тела, както съм сложил с бели черупки и бели. Изобщо разнообразната краска. Има ли някакъв защитен вид огло в тази? Не, в тази колекция няма защитен вид. Ахатинът тигър в някои райони на Африка е защитена, тъй като масово е била събирана за храна. И тъй като се съзрява бавно, другите гънди се съзряват много бързо, още дори не достигат до максималния размер, могат вече да снасят стотици яйца и да се размножават много бързо. Докато при ахатинът тигър там трябва почти 2 годишна възраст, което означава голям огън. И когато се съберат всички големи огъни в района за храна, просто няма размножаващи се екземпляри и постепенно намаляват. И така има райони, в които е забранено да се събират и да се ловят този точно вид. Но точно защитен не. Здравейте, ще ви задам въпроса за оклювите. Как ги отглеждате? Сега, първо, те изискват по-специфични условия, не могат да бъдат отглеждани навън. Хора се представят, че си има една голяма заградена и оклювите са пуснати там и се пасат. Първо, отделните видове са в отделни съдове. Цялото помещение е климатизирано с подходяща температура, която за тези видове е между 22 и 28 градуса. Може да бъде малко по-ниска и по-висока, но като цяло това е температурата, която поддържа. Всичките са в пластмасови кутии, не точно като тези изложените, които са тук, ами и такива, които могат да редят в друга по-здрава пластмаса. С подходящо проветрение на стените, подходящ субстрат. И така, в обща линия, ежедневно имам около 2 часа работа по тях, свързана с почистване и махане на част от мокрия и замърсен субстрат и смяна с нов и оставяне на храна. Вие споменахте, че могат да се отглеждат като домашни любимци. Бихте ли дали някакви насоки и съвети? Да, значи това е първо много лесен домашен любимец, напълно всички. Единственото трябва да се съобрази, че е типическо животно. Тоест да му бъдат нагласени тия условия, за които казвате, повишена влажност и температура на 20 градуса. Нещо казва, въобще не стана температура, ако не е 18, разбира се. Изключително претенциозни и изискват много място, не изискват разход, не хвърлят косми, не дигат шум, няма алергии към тях и ядат почти всичко, което може да се представи в нашото минути, типички моркови, ябълки, други всякакви сезонни плодове, всякакви зелени. Защото е изключително лесен за храна. Накрая могат да бъдат оставени много добре сами, т.е. условията, които са наведени в кутията, не има пряко слънце или не става много студено, може и един месец да го оставите оттога и ще няма да се случи. Той ще си изяде колкото за ядене, след това ще си намери възможността да започва да изпита, ще изяде и тях. След това ще си изяде и 2-3 пъти изпражнението на дека, все още има нещо хранително в тях. И накрая, ако няма нищо хранително, не стане много сухо и много мокро, той ще се запечата и ще чака това благоприятни условия, т.е. да се върнеш, да го изчистите и да му сложите храна, да го намокрите и така. Ще ни разкажете ли как се размножават? Да, размножаването при тях е интересен момент всъщност. Сега, първо не са хермафродити. Колкото и да ми е интересно на някои хора, хермафродитизмът се заложен в животинския свят от много древни времена, много преди има хора, много груди има, които са такива и двата пола едновременно. Около са точно такива, но не могат да се самоположат, т.е. да са хермафродити, трябва да имат партньор. И така, всъщност се изпълнява поред функциите единия мъжки, другия женски, след това обратно или в група и след като се оплодят, могат да пазят половите продукти много дълго време и да снасят множество пъти след много положение. Стратегиите за размножаване и снасяне на яйца при различните видове са различни.
някои видове, този, който споменахме на широкото разпространение, с нас с стотици яйца. Продуктът се дълба и нищо малко. Много е малко в сравнение с самия охлюв. И изключително бързо нарастват храните се активно. Естествено, в този процес отпадат безброй от тях, тъй като са много. Стават жертви на други животни, на суша, на всякакви неща. И във възраст достигат до нас на по-малка част. При други, там, тези големите, много тежките, които споменахме в началото, тях може да видите, че върха на чурката е заобразен, т.е. не е да постаче, както ще се излюпва доста едро яйце. Ето такова. И около сантиметър и половина, толкова се излюпва и охлювчето доста голямо. И при тях стратегията е друга. Излюпват са малко на брой малки, но почти всичките оцеляват, понеже се излюпват по-мелички. Така, инкубацията е малко по-дълга. А ще ни разкажете ли за инкубацията им? Отглеждате ли ги по някакъв специален начин? Да, значи яйцата трябва да са при постоянни условия и да не им се сменя положението. Те нямат вътре това приспособление, което се държи зародиша в една и съща позиция. И ако яйцето се обърне, зародиша ще се загуби. Там на застава, само вече ако той е развит на последните етапи от инкубацията, тогава вече не е опасно да толкова се яйцето. При повечето видове инкубацията продължава 20 на дена до 1 месец, при някои доста повече, за дълголетните може да бъде и 3 месеца инкубацията. Понеже яйцата имат приспособление да преживеят сух период. И през това време зародишът практически не се развива. Минават 2 месеца, през които яйцето се стои, без да се развива. И когато дойде важният период, за няколко седмици, 2-3 примерно, зародишът се развива и яйцето се извива. И накрая при някои видове дървета има едно интересно приспособление, за да не се налага да слизат и да заравят яйца. И яйцата им се излюпват в момента на станция. Това се нарича яйца живораждане. Практически мъничките се раждат на готови развити. Знаете ли как се предпазват от хищниците? Основното е дебелата и здрава черупка, когато вече са големи. Като са малки, се стремят да бъдат заровени в почвата. Всъщност това е основната защита, да се заровят в почвата, да не са на повърхността. Излизат само нощем или като е влажно за малко, ядат много бързо и веднага отново се заравят. Някои се държат на куп, така че хищникът да не може да стигне до тялото на охлюва. Ако охлюва е обърнат, спящ охлюв, тялото му е уязвимо. Тук има още 2-3 охлюва, те се затварят взаимно на един вид. И тогава хищника няма как да стигне до мекото тяло на охлюва. И накрая доста видове имат мобилна слуз, особено лужиците, които си нямат черупка. И това е нещо, се свиват максимално, отделят тежко с слуз, стават лигави, лепкави и неприятни за изяждане, така да се каже. Още един въпрос. Има ли във вашата изложба охлюви с отровна слуз? Не, няма. Но с поземните почти няма такива. Само един-два австралийски, пак големите охлюви, има такава слуз, която е силно алкална и отровна. Но като останалите охлюви няма практически такива с отровна слуз, има доста морски прочи. Тук също отровна, даже някои имат разни шипове, с които вкарват истинска отрова изобщо. Да, разполагат с химически арсенал. С поземните не, безобидни с това. Разбрах. И още един въпрос. Знам, че някои охлюви, слузта им се използва в косметологията, имат лековити свойства. Да, слузта на поземните охлюви има доста такива биологично активни вещества, които са полезни за човешката кожа. И сега, има процедури с живи охлюви, които се поставят върху лице върху кожа. Аз лично като биолог не би го препоръчвам. Тяхната слуз на живи охлюв е пълна с едноклетъчни карчета, нематопчета, всякакви други неща, които не са особено симпатични. А някои от тях и не са особено добри за нашата кожа. Затова се използват козметични продукти, където слузта е пречистена. Минава посулта, но не други начини за дезинфекция, така да се каже. Концентрира се или се извличат само тези вещества, които са нужни. Защото не всичко в нея не има много голямо количество вода в някакви. Всъщност в козметичните продукти с слуз има такава пречистена слуз.
И това е използваемата част и верният начин да бъде използван много, а не нали сега ще сложим много в концепта и той ще не знае как да се. И че го правят на козметични салони, които предлагат такава процедура. Той първо прави лек масаж, като се движи, и второ гриска лекичко, като пилинг мъртвата кожа и отделя слюсна, която е много комфортно влияе. Обаче, както казах, първо от една страна за нас не е съвсем добре заради тази микрофауна, която живее в слюста или в мантията през деня. И обратният ефект също като нашата кожа има много топла, кисела и солена. Първо трябва да е много добре измитано, като това е едно изпотяване в момента. Би увредило окото. Постепенно, нали, става дума, че това еднократно няма, той ще дори да се предпазен, сложен върху десетки пациенти за един ден, нали, за в ръце, толкова пъти. Ако повреден оклюва или е в и той се осъкатен, как се излекува? Да, те имат между другото, зависи къде е осъкатен. Сега, ако е щупена на черупката, където са разположени жизненно важни органи и е много щупена с огромна дупка липсващи части, тогава ще загине, няма как да стане. Ако е сплескан съвсем, също. Но ако има наранени части по тялото, способностите му за регенерация са феноменални. Може да възстанови почти всичко от тялото си, включително и антените с очи на дядо. Да, може да регенерира очи. Тук има една интересна регенерация, ако не съм завършил в момента. И дали е показал по-скоро. Един, който е имал някакво нараняване и е започнал да формира. Да, може да не го е показал. Започнал да формира една втора опашчица на първата, така да се каже. Не е показал, не мога да видя. Имало е някакво нараняване и след това е започнал да над нормално край на тялото е започнал да расте втора. Просто бил засегнат само центъра, да, където дава знак, че трябва да регенерира, без да е било откъснато опашката му, така да се каже, и той е започнал да развива втората. Много интересно. Да. И последен въпрос за вас. А с какви други видове животни сте се занимавали преди, освен оклюви? С всичко буквално. В няколко зоопарка съм работил, като съм се занимавал с инсектариум, в смисъл с болечките и за храна и експозиция. Занимавал съм се с кръвопасни животни, най-големите, носорози, слонове и такива неща. Замествал съм и съм работил във всички сектори. С маймуни, с хищници, с птици, с всичко съм работил. Включително и с делфини в делфинариума във Варна от 2 години. Така че буквално всичко. И накрая имах собствен терариум на продължение на 10 години, където имаше около 150 вида животни, всичко от гамата пълзящи. Паеци, скорпиони, насекоми, оклюви, въобще змии, жаби, крокодили, всичко. Да. Като гледам сте специалист на вашата работа. Ами, това ми е било, как да кажа, интереса през целия ми живот. В смисъл, работа с живи животни. И така, най-добре човек да прави това, което ме наистина е интересно. А от кога ви е дошъл интересът да се занимавате именно с животни? Не помня, както се помня. Значи от самото детство. Съзнателен ми живот. Видяхте сега с какви огромни и красиви оклюви ви запознахме в Бургас. Тези оклюви ще дойдете в вашия град. Така че съветваме да ги посетите и вие.